Здравейте от новото Discovery на Land Rover. Сега ще ви покажем част от неговата функционалност. Тук има едно копче за седалките. Натискаме го и тук излиза възможност за настройване на седалките. В момента всички задни седалки са сгънати. Те са общо 7 места за пълноценни 7 места на тази версия. Натискаме това копче и от тук можем да ги изправим всичките. Става автоматично. Ето от тук всъщност се случва. Натискаме и само вижте какво се случва сега отзад. За задните седалки, последните две от 7-те места, твърдят, че 95 от 100 души ще се чувстват комфортно на тях. Трябва да пробвам да видя аз от кои ще бъда. Сега ще се опитам да се кача на 630 км. Има система за седалката започва да се движи напред. Това се случва заедно и с предните седалки. Двете седалки се движат. Става още се понавяме. Тук я изтегляме напред, за да мога да вляза като бял човек. И сега ще опитам да вляза отзад. Може би аз съм тези 5 от 100-те души, на които няма да има съвсем комфорт. Когато се събирам напълно, за едни 100-200 км наистина няма да имам никакъв проблем да се придвижвам тук. Мястото за краката може да забележите насам как е. Не е стабилно, но в никакъв случай не е и некомфортно. Тук имам това.